Здравейте, това е 10-та крипи къща, която ще обикаляме и всъщност е църква. Старата църква до църквата на моя баща в моето село Каляново. И се оказа, че е отключена. И реших да я преразгледам. Може да видите и вие. Това е покрива. И влизаме в църквата. Тя е много стара. Кой знае кога преработила тази църква. Шторите единствено са нови, всичко друго е изставено и старо. Интересно ми е, какво ли се е случило тук? Трябва да разпитам баща си. Тук е алтара, където по принцип е забранено да влизат хора. Единствено свещеника и вдовиците могат да влизат в алтара. Не знам защо. Аз не мога да влизам. Но ето, че влязах в алтара. Вратичка. Не знам. На какво ти прилича? Това е дракон. Дракон, да. Оли, виж колко кръстове има тук. Хайде, Мари, да излизаме. Че? Да излизаме, казвам. Това е всичко от Крипи къща номер 10. Или Крипи църква. Чао!